Оставете ги. Нека да те загубят. Нека да изчезнеш като спомен, който някога е бил всичко, но сега е само тиха, задушаваща болка. Просто ги оставете. Нека времето ги научи на стойността на онова, което са имали, но не са успели да запазят. Не трябва да се молите за любов. Не трябва да се доказвате на онези, които никога не са притежавали сърце, което да ви почувства, и очи, които да ви видят истински. Трябва да пуснеш човека, който никога не е бил твой, колкото и да боли. Някои битки са загубени преди да започнат. Някои обещания са били направени само и само да не се сбъднат. Някой ден ще разберат какво са изгубили. Ще почувстват празнотата, която сте оставили след себе си, липсата. Но тогава ще бъде много късно. Тогава някой друг